Един страхотен юбилей на тениса на маса във Варна. 90 години този спорт се развива в града. Отбелязахме този юбилей. 35 години комфорта. Таня Карамфилова, която виждате, е една от най-успелите състезателки на клуба през всички тези години. Как го усети юбилея? Това са много години, много цифри, много народ стои за тях. Ти как се почувства? Аз определено много развълнувана. Всичко беше страхотно. Всеки се почувства по някакъв начин оценен, може би, защото всеки е дал и всеки е сложил едно стъпалце, за да може децата ни днес да постигат тези успехи. Колко време отдели за тениса на маса от твоя живот? Активна дейност? Активна дейност е повече от 32 години, може би, 33. И от тези 33, 20 са във Варна с господин Радушев, с клуба и така. Ма ти вече да те броимте за варненка, нали така? Не си от... вече съм родом съм от Момчилград, Родопчанче. Ама там школата е добра, нали така? Разбира се, да. И как се реши от Момчилград тук, другия край? Коя година стана? Вече години много така, след като завърших средното си образование, трябваше да уча висше. И съответно господин Радушев беше много така настоятелен да дойда тук във Варна, при него, да подсиля клуба и така. Какво си спомняш от твоята кариера? Така най-емоционалните ти мигове? От кои трофеи? Много са емоционалните. Винаги е било второ, трето място за индивидуалните първенства. Да. Отборните сме се справяли доста добре. Винаги второ, трето. И след като родих дъщеря ми, тогава се получи индивидуалната ми титла и най-важната, която ето тук отзад подскача. Да. Титлата с дъщеря ми. Има ли нещо, което така беше планирано, но не успя в този спорт? Може би да. Може би имаше още доста, но нека другите да... Аз сложих стъпалцата, нека други да се качват нагоре, на още по-високо от мен. А кога се отказа? Кога приключи кариерата? След като родих близнаците. Нямаше шанс вече? Не, след 3 деца абсурд да продължа професионално да се занимавам с това. Просто и време, и всичко. Емоционално нямаше как. А сега в залата минаваш ли? Минавам, оставям дъщеря ми да тренира. Тя вече е тук? Да. Браво! Да, има много добра школа. Не мога да пропусна това нещо. Какви са ти спомени от най-малките възрасти, когато си започнал? Какъв спомен? При кой започна? Кой е първият ти треньор в Момчилград? Първията ми треньорка е Тошка Вълчева. Треньорка. Жива и здрава, да, жената. Жива и здрава. Много я обичам, много си я уважавам. Често, когато се прибирам и се обаждам. Тя е човека, който най-много ми е дала основата. Много ми е помогнала и емоционално, и физически, и психически. Тя беше като майка. И вече господин Радушев доразви други насоки, които там не успяхме в детството да... Ходиш ли си често в Момчилград? Да, ходим, да. За празници гледаме все по-често да се случва. А продължава ли да съществува тази славна школа там? Да, все още имат. Имат ли сега? Имат. Деца, предимно деца там. Да. Школата е до 12 клас има училища и след това всеки някъде се пръска, така че нямат за жени и мъже професионални отбори, но децата имат доста деца. Това е. Сега, така да завършим, твоите малките ще ги натискаш ли за тенис на маса или как? Не ги натискам, те си искат. Кака Криси иска сама. Близнаците онзи ден ги вкарах за първи път в залата и те много ентусиазирани бяха. Дай Боже, ако искат, ще играят, ако не искат, няма. Таня, желая ти да си здрава. Благодаря много. Бъди здрава. Много се радвам.